ЦСКА победи вечния си съперник Левски с класическото 3-0. Трите попадения паднаха през първото полувреме в рамките само на 6 минути. С този успех червените вече вземат второ място във временното класиране с 26 точки. Сега с повече подробности от стадион Васил Левски включваме Деян Веселинов. Добър вечер, Деяне! Добър вечер, Ирина. Дербито днес може да бъде определено като категоричен успех за ЦСКА. Немanja Милисавлевич, Апостол Попов и Емил Гъргоров караха, както ти каза, за 6 минути 3 попадения във вратата на Левски. В рамките на тези 6 минути от 31-та до 37-та наистина не изглеждаше, че Левски е готов за това дерби. Иначе над 15 000 души на национален стадион видяха този двубой. ЦСКА можеше да спечели по-убедително, а в Левски следват много тежки дни след управленската криза от последните седмици, многото оставки, смени на треньора. Нищо по-хубаво няма да се случва от тук нататък за сините. Предлагам ти сега обаче първо да видим как се стигна в чисто спортен план до това 3-0 за ЦСКА. Цветан Генков можеше да открие резултата още в третата минута, но ударът му мина покрай вратата. Малко по-късно Марсиньо пробва рефлекса на Горан Блажевич, който се справи с ситуацията. Не се справи обаче в 30-та минута, когато Немanja Милисавлевич изскочи зад защитата на Левски и прати топката в мрежата. ЦСКА нанесе втория си удар само 2 минути по-късно чрез Апостол Попов, а до края на полувремето Емил Гъргоров направи предината на червените класическа. Второто полувреме започна с греда на армейците след изстрел на Марсиньо. Спокойни от комфортната си преднина, домакините понижиха темпото, но въпреки това Левски така и не успя да вкара поне почетен гол. Фантастичен матч, фантастичен резултат. И от днес пред цяла България заявявам, авторизирам всички журналисти от днес да ми наричат наистина Тройчо. Мисля, че заслужих името. Успяхме във всички фронтове, както в офанзивен, така и в дефанзивен план. Момчета бяха перфектни. Искам да се извина лично от мое име на всички привърженици на Левски за безобразното първото полувреме, което изиграхме. Не може това, което се тренира цяла седмица, това, което се говори цяла седмица. И днеска в първото полувреме да направим точно обратното. Толкова брак аз за едно полувреме не съм виждал. Нямаше футболист, който да не сбърка. За неспазване на тактическа дисциплина, мисля, че човек трябва да си понесе санкциите и отговорността. И това ще настоявам пред ръководството в понеделник. Футболисти, които бяха, така да се каже, не на ниво в тактическата дисциплина, трябва да си понесат санкциите и отговорността. Това убедително 3-0 за ЦСКА срещу Левски донесе коренно противоположни емоции в отзивите в двата щаба. Сезон, който първоначално беше отписан, обявен за оздравителен в червения лагер, продължава да бъде умерено гледан от футболисти и треньори, но пък Александър Томов, президентът на ЦСКА, смени рязко курса и каза, че от тук нататък целта е 32-та титла. При Левски нещата изглеждат логично минорни. Тодор Батков намекна, че ще спре парите за първия отбор, освен това, че ще има драстична промяна в управлението на клуба. Чуйте повече. Ние трябва да се върнем към автентичността на най-обичания клуб. Масирано вкарване на млади футболисти, българи, предимно от нашата школа и изгонване на всичките тия така наречени звезди, които видяхте днес колко струват. Не може Антонио Вутов да е най-мотивираният футболист на терена. И всичките деятели, бивши, ветерани, звезди и така нататък да вземат малко да се седнат на задниците и да се затворят устите, защото наистина много ми дойде вече. Спирам финансирането на първи отбор, докато не постигнат резултати. Това е треньорите. Матч, тази победа е нашият отговор на опита през юни тази година ЦСКА да бъде пратена в В група. Това е нашият отговор на всички тези опити през последните години. ЦСКА да бъде принизена. След този матч мога да кажа ясно, определено, че ЦСКА се бори само за 32-та шампионска титла.